Разкачайте малко таза. Сега правите на едно. Отклон. Не, отклон пипата си крака. Ръка, ляв прав. На две, към другия крак. Айде. Едно. Към ляв крак първо. Давай. Едно. Пипайте си крака долу. Сега съберете краката и почвате наклоня напред самостоятелно. Съпълнете крака. Така, почвате само ваше съзнание. И по-смените и ваше съзнание. Спасибо.